Отворените очи. Беседа, държана от учителя на 31 декември 1927 г. 24 часа по случай посрещането на новата 1928 г. в София. Имайте предвид, че изтеклата 1927 г беше сляпа по отношение на вас и вашите постъпки, но настъпващата 1928 година има две очи. А всяка година, която има две очи, тя зорко бди върху делата на хората. Следователно, тази година може да ви донесе много радости, но ако сте невнимателни, тя може да ви донесе и много страдания. Ако турите осморката в хоризонтално положение, тя представлява човешките очи. Общият сбор на цифрите в 1928 година дава числото 2. 1 плюс 9 плюс 2 плюс 8 равно на 20, равно на 2. Числото 2 представлява божествената съкровищница, богатствата, които Бог раздава. Но там, дето има богатства, всякога има и спорове. И тъй, ако очите ви са отворени, вие ще използвате разумно богатствата, които Бог ще ви изпрати през новата година. Ходите ли обаче по ума, който сте имали през изтеклата 1927 година, богатствата ще минат и заминат покрай вас, без да ги използвате разумно. Ето защо бъдете внимателни през тази година, защото Господ ще гледа през две очи. Щометъй и вашите очи трябва да бъдат отворени. На когато очите са отворени и Божието благословение ще дойде върху него. На когато очите са затворени, Божието благословение ще мине покрай него и ще отмине и той всеки ден, ще остава със своята празна турба. Така казвам, използвайте разумно всеки ден от годината, защото не се знае колко ще живеем на Земята. Другите неща, които имате в живота си, грижи, смущения, противоречия и тем подобни, не могат да се разрешат, ако нямате онази вътрешна интензивна връзка. Която човек трябва да има с първото начало на живота. Аз употребявам думата първо начало на живота вместо думата Бог, защото от дълго употребление хората се е изопечили. Често хората мислят за Бога като за нещо физическо. Всъщност Бог е първото начало, което осмисли живота. Няма по-красив момент за човека от този да почувства за една минута поне присъствието на това първо начало в себе си. То внася мир, радост и светлина в душата на човека и тогава той разрешава правилно всички въпроси в живота си, при което в него се заражда едно възходяще чувство и сила за работа, без да се спъва от своите външни и вътрешни изпитания. Та казвам, Божията любов е любов, която преодолява всички мъчноти. Само Божията любов няма дефекти. Любов, която се помрачава, не е любов. Любов, която се размътва, не е любов. Любов, която отслабва, не е любов. Това са само афекти, чувства. Това, което остава едно и също при всички условия на живота на човека, бил той богат или сиромах, силен или слаб, здрав или болен, е божествена любов. Божествената любов никога не се мени. Тя всякога остава една и съща и по смисъл, и по съдържание. Божествената любов има качеството да се разширява, т.е да изменя своята форма. Като не разбират качеството на Божията любов, хората казват, че тя се изменя. Всъщност, в тази любов има вътрешно разширение. Вследствие на това, когато очите на хората са отворени, Божията любов внася в тях мир и радост. А когато очите им са затворени, тя внася в тях смущение и скръп. През тази година гледайте вашите врати и прозорци да бъдат отворени, така като мине божествената турба с богатствата покрай вас, да си поискате от божествените вестители. Който иска, той винаги получава. Законът е такъв. Някой казва: Господ знае от какво имам нужда и ще ми даде нужното. Не, дава се само на този, който иска. Никой учител в света не се натрапва на ученика си, но ученикът сам трябва да похлопа на вратата на учителя си. Тогава учителят ще отвори божествената съкровищница и ще му даде от богатствата, които са в нея. Кога получава детето храна, след като плаче дълго време пред майка си, тогава майката му дава. Кога получава петелът храна, когато Кокорига е известно време пред вратата на господаря си, тогава сърцето на господаря му се отваря и му дава храна. Някой казва: Човек не трябва да иска. Не! Едно от качествата на великия живот, към който се стреми човек, е искането. Значи човек трябва да иска. Аз не говоря за просията. Да проси човек, това е на хаосство. Да искаш, значи душата ти да е пълна с желание да учиш. Ти можеш да искаш само от приятели, ти можеш да искаш само от баща си и от майка си. От неприятели си можеш да искаш само ако си изпаднал в плен, да ти подари живота. Затова казва Христос, хлопайте и ще ви се отвори. Търсете и ще намерите. Искайте и ще ви се даде. Това изисква разумният начин на живение. Вие трябва да разбирате правилно какво значи да се молиш и какво да искаш. Сега Бог ви изпитва дали ще искате или ще се молите. Кой се моли? Грешникът. Защо? Защото греши. Щом се молите? вие сте в положението на грешниците. Тогава не можете да искате. И тъй, първата фаза в живота на хората, докато са грешници, е да се молят. Щом отношенията на хората към Бога станат правилни, те са вече праведни, влизат във втората фаза на живота и тогава те ще искат. За тия хора Господ казва – преди вие да искате, аз ще отговоря на всички ваши желания. Аз ви желая да завършите с първата фаза на вашия живот, с молитвата, с моленето и да започнете втората фаза, да искате. Докато човек греши, молитвата е необходима за него като средство за лекуване. Когато говоря за лекуването, подразбирам че човешката душа трябва да се изчисти от онези наслоявания, от тайки на греха и като се изчисти от него, минава във втората фаза. Та сега вие ще искате, а като завършите с искането, ще дойде нещо по-хубаво. Какво ще бъде това нещо? Идната година, като видя дали очите ви са отворени или не, ще ви каже какво ще бъде това нещо, което е по-хубаво от искането. През тази година искам от вас три неща: да хлопате, да търсите и да искате. Не искам нито един от вас само да се моли. И тъй желая всички Божии благости да ви посетят тази година и да внесат мир и радост в душите ви.